О, правя клипче. Аре така и тя го правя. Какви са вашите впечатления за Турция? Да ти кажа честно, още не съм ги видял, сега ще ги видя. Не си видял впечатленията си? Не съм ги видял. Първи впечатления за Турция. Ще ходи да си ходи, май снимай. Добре, е така и просто ще ви изрежа на снимка. Всяка си първите впечатления. Това вече не са първите, това са повече от първите. Тя да ми обяснява за миналото си. Та пак така. Джук. Чок гизел. Чок гизел. Това ли ти е първото впечатление от Турция? Това ми е. Чок Кое ти гизел. беше първото впечатление? Защо толкова ги изнуваш, бе, човек? Кой? Махни са. Я напред като цила. Приближавам ти коци. Ти дай на снимай на ден. Окей, айде. Готови ли сте? Сега си мисля, че ги снимам. Готови ли сте? И не, още съм на клипче! Оф, аре, чай. Мога ли направо от снимка да направя клип? О, може! О, супер! Мога да си правя снимки колкото искам. О, перфект. Окей, готови сте. Стана ли снимката? Да бе, не знаех, че имам опция докато снимам клипче и да прави снимки. Айде бе. We're going to see Turkey. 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 Okay, bye. See you in London. In London! In London! Okay.